Те сте чули, видели? Хора като вас да оказват натиск върху прокуратурата. Върху нас? Да. Какъв натиск? Кога сме я такова? Кой е там за певчет? Кога? Кой е там за певчет? Кой акт на прокуратурата сме атакували ни? Кой си чучало на Цацаров и крещни срещу него? Процеса, малко по-късно. Платени. Изчакайте си правосъдието на втора инстанция, трета инстанция и тогава коментирайте съдебния акт. Вие какво правите тук? Не оказвайте недопустим натиск. Недопустим. Ясно известно е. Какво ви е решение, мнението за днешното решение на съдийската колегия? То нямаше решение, имаше декларация. Така, какво ви е мнението за тази? Преливане от пусто празно, пълни глупости. От пусто празно. Т.е. Висшия съдебен съвет прилива от пусто право. Точно така. Лозан Панов избяга. Абсолютно. Абсолютно. Ние искаме оставката на този висшия съдебен съвет. Ние искаме оставката на този висшия съдебен съвет. Искаме оставката на този висшия съдебен съвет. В него заработят абсолютно зависими хора, които приемат декларации във вид на цензура срещу свободата на медиите да коментират всичко, което се коментира в българското общество, включително и тази сила. Благодаря. Къде ме да живя си вкъщи?